Здравейте на всички! Днес съм решила да ви покажа една много лесна рецепта за тиквено роло с крем. Рецептата се състои в две стъпки. Първата стъпка е да направя крема, след това ще приготвя и болата. За крема ще ми трябват 500 мл прясно мляко, 2 яйца, едно пакетче ванилина захар, 100 грама захар, бяла използвам, може да използвате и кафява, 2 супени лъжици царевично нишесте и 2 супени лъжици брашно. Брашното, което ще използвам, е бялото пшенично брашно от земята на Траките. Това е финно бяло брашно от мека пшеница. 100% натурално, без ГМО, не съдържа никакви консерванти, отцветители, подобрители, някакви добавки или нещо друго. Както за крема, така и за болата ще използвам от това брашно. Всички продукти на земята на Траките може да намерите както в техния уебсайт, така и в физическите им магазини. Всички полезни линкове ще оставя долу в описанието. Също така може да се възползвате от нашия промокод. Той ще ви даде 10% отстъпка. Сега се захващам с приготвянето на крема. Тук в една купа разбивам двете яйца. Другите ги отделям, те ще са ми нужни за болата. В една касерола изсипвам малко от прясното мляко. Горе-долу 350-400 мл. Останалото прясно мляко го изсипвам тук в купата. Включвам си котлона на 6-та степен от възможни 9. Тук при млякото добавям и захарта, както и ванилината захар. Разбърквам. Тук в тази купа добавям 2 лъжици царевично нишесте и 2 супени лъжици от бялото финно брашно от пшеница. Ето така, по-равни супени лъжици, да не са с много голям връх. Разбърквам. Тази смес трябва да стане хомогенна. Т.е. да няма никакви бучици, да стане една хубава гладка смес. През това време поглеждам тук и млякото, разбърквам го от време на време, за да може да се разтвори хубаво захарта. Първо приготвям крема, защото той трябва да се охлади напълно, тъй като след като е студен, се добавя маслото и се разбива с миксер. Всички необходими продукти ще ги намерите и долу в описанието. Включих котлона на 7 степен, за да може малко по-бързо да загрее тази смес с млякото. Млякото тук доста загря, затова сега изсипвам ето тази смес с яйцата, като предварително я прецеждам. Вижте колко бучици има. И сега започвам да разбърквам. Стоя до котлона и бъркам непрекъснато, докато се сгъсти. И е много важно да се бърка, за да не стане на бучици крема. Крема е готов. Вижте колко се сгъсти. Бъркала съм 4-5 минутки. Отделям в страни, от време на време ще разбърквам, за да не хваща коричка крема. Започвам с приготвянето на болата. За него ще ми трябва 4 яйца, 150 грама бяла кристална захар, също така ще добавя и половин пакетче ванилова захар. Едно пакетче бак пулвер. Брашно ще използвам може би около 200 грама, но ще го добавям поетапно и ще преценя точно колко да добавя. Тиквата, която ще използвам, трябва да е тиквено пюре. По този начин измита, нарязана на парченца, сложих съвсем мъничко водичка и я изпекох във фурната. Вече е много добре охладена. Също така ще добавя и половин чайна лъжичка канела. Може би малко повече. Сега в една купа ще използвам миксер. Добавям яйцата. Тук продължавам да се разбърквам крема. По този начин се охлажда много по-бързо. При яйцата добавям захарта заедно с ваниловата захар.
И сега разбивам на малко по-висока степен, за да може да стане сместа много пухкава. Сместа е готова. Много пухкава. Сега ще пресея 200 грама от брашното. Ще си отделя и няколко парченца тиква, но ще я притегля, за да ви кажа точно колко ще добавям. Двеста грама тиква. Ето така с вилицата намачквам тиквата. Вече съм се включила и фурната за загрява на 180 градуса с включени горен и долен релтан без вентилатор. А тиквата снощи я пекох на 220-230 градуса. Мисля, че ще е достатъчно това количество тиква. Сега сменям бъркалката и слагам ето тази плоската. Тук добавям тиквата. Вижте колко е пухкава тази смес. Добавям и мъничко канела. Ето така на върха на супена лъжица. Разбърквам за кратко на по-ниска степен. В момента съм на първа. Започвам постепенно да добавям от брашното. Една супена лъжица брашно и малко от бак пулвера. На първа степен съм, искам да се остане сместа възможно най-пухкава, когато вече изсипвам в тавата. С първите няколко супени лъжици брашно добавям и бак пулвера. Може да добавите и повече канела. Още от сега усещам колко хубаво започна да ухая. Добавих цялото количество брашно от 200 грама. След малко ще отворя да видя дали е достатъчно. Струва ми се още доста течна сместа. Най-вероятно ще добавя още една-две супени лъжици. Ще добавя още една супена лъжица брашно. Много рядка ми се вижда сместа. Добавям още 20 грама брашно. И отново разбивам за кратко. По-скоро вече само разбърквам на първа степен. Сместа е готова. Взимам се тавата на фурната, сложила съм хартия за печене и изсипвам тази смес вътре. Много хубав цвят придоби, благодарение на тиквата. Разпределям по дъното на цялата тава. Слагам го да се пече. Ето тук на средно ниво. Блата е готов. Изпече се точно за 17 минути. Не го препича много, защото не искам да става сух. Приготвила съм си една памучна кърпа. Сега взимам блата и го обръщам. Махам хартията за печене. И сега ще го навия. Ще го оставя по този начин да изстине. Не притискам много, за да не го счупя. Ето така в хавлията, да може да се охлади напълно. И през това време ще си направя крема. Яйчният крем вече е напълно охладен. Тук добавям и около 100 грама масло. То вече е доста размекнато, вижте. С тайна температура. Сега ще го разбия, докато стане хомогенна смес. Ето вижте как се получава. Слагам крема в хладилника, за да може малко да стегне. През това време рулото ще се поохлади и ще го намажа с крема. Време е да намажа рулото с крем. Тук съм сложила фолио за свежо съхранение и отгоре една хартия за печене. Сега премествам блата.
внимателно. И слагам от охладения крем. Няма да слагам до края, защото като започна да навивам, ще излезе от крема. Помагам си с хартията за печене. Доста ще излезе от крема, даже май прекалих. Ще пообера малко, защото наистина много ще излезе. Ето така. Завивам с хартията за печене и увивам с стреч фолиото. Стегнато. Завивам го добре и го оставям в хладилника. Поне няколко часа трябва да престои. Най-добре една нощ. Вече е следващия ден. Нямам търпение да видя как се е получило ролото. Цяла вечер го мислих. Имам едно съмнение, че ролото ще е залепнало за хартията за печене. Но сега ще видим какво се е получило. Добре, мислех, че ще имам проблем с отлепянето. Абсолютно нищо подходящо нямам за сервиране на ролото, затова ще използвам дъската. Тя е по-дълга. Слагам пудра захар. Не е брашно. Изглежда прилично. Сега ще видим как е на вкус. Слагам и няколко листенца свежа мента. Много интересно се е получило. Не е прекалено сочно. То няма и откъде да е сочно. Крема е попил в блата и блата е станал много мекичък, нежен. Крема е много вкусен. Даже бих му добавила топка сладолед или пък ето така шоколад или пък от крема, ако ви остане. Един наистина много приятен десерт за следобедното кафенце. Не е прекалено сладък. Много ми харесва. Пробвайте и вие. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до следващата вкусна рецепта.